Стига. Нова година! Добре си дошла! Стига. Oh, what fun it is to ride! Носа ми кърви! Санта беби! I've been an awful good girl. Стига, колеги, с глупостите. Надухте ми главата! Една мозъчна клетка. О, Таненбаум, о, Таненбаум. Тая е забранена. Цял живот се будиш на Коледа и слушаш коледни песнички. Будиш се понеделник сутринта, аз вече не слушам. Поздравявам баба с Jingle Bells. Забранявам! С указ от кой? Георгиов ден. Никол ден. Мога да отпадне един ден, мога да отпадне Никол ден, дай да отпадне и Нова година. Йорданов ден, Иванов ден. Великден също трябва да се махне задължително там яйца, някакви козунаци, глупости. Забранявам. Изобщо забранявам всичко, бе. На Коледа имам рожден ден. Но и рождения ти ден забранявам. Happy birthday! Патите потията, една мозъчна клетка. Как без коледни песнички? Аз ги искам ги. Що не добавиме некоя? Ама защо да си направя коледна песничка нова, при все, че вие ще ми я забраните? Jingle bells, jingle bells. Това беше последната ми мозъчна клетка. Значи аз от толкова коледни песни така затъпех, че по-добре да не пием. И какво от това? Аз нали съм руса? Искам. Искам. Всичките ги искам. Искам Искам си коледните песнички тая Коледа. Искам си ги, пък искам ги. Писна ми да ги гледам тия хора. Дайте някакви други извънземни, дайте.